И тогава всичко ще тръгне. И всичко става въпрос за вас самите, разбирате ли? Няма как да имате добър екип, няма как да имате добра работа, няма как да се чувствате спокойни. Ако щете на край света пътувайте, нон-стоп пътувайте и бягайте от себе си колкото искате. Но когато се върнете, пак ще има проблем. Където и да се връщате, вие носите себе си. Вие не ходите сами без себе си. И тая вина, и това липса на желание за разбиране, и това целият този гняв и обида, които нещо сте натрупали, те вървят с вас. Те няма да останат във Варшава и няма да останат в Рим. Това е. Те ще дойдат навсякъде с вас. И сега, нещо, което аз не умея да правя, от няколко години се уча да го правя, това е да слушам. Как да го правите? Да, сега ще ви науча как да го правите. Да, да слушате. Точно в тези разговори е момента, в който да слушате. Тоест, кажете каквото имате да кажете, след което някакси затворете устата и си отворете ушите, за да чуете какво искате да ви каже другия човек. И тук идваме към следващия момент. Това е в момента, в който вие всъщност положите усилия да слушате, ще успеете да се поставите в обувките на другия човек. Ще успеете да видите нещата от неговата гледна точка. Това е толкова ценно, това е най-голямото богатство. Ще можете да почувствате начина, ситуацията, как той се чувства, какво има, което го притеснява, защо го притеснява. И тогава ще се кажете, може би в тази ситуация, чакай бе, преди 3 години аз бях в такава подобна ситуация. И той човек ще ви стане по-близък, просто защото вие ще видите една част от себе си в него. Не ни се случват различни неща. Повярвайте ми, всички имаме много ясни модели, които ни се случват в годините в нас. И точно заради това, когато се опитате да се поставите в обувките на другия чрез слушане, вие ще видите част от неговата душа, ще се докоснете до него. Много е лесно да кажеш, не ми се занимава. Не ми се занимава, защото е трудно. Всичко е трудно в този живот. Няма лесно, повярвайте ми, няма лесно. Но всичко е въпрос на личен избор. И в един момент вие ще виждате трудностите като предизвикателства, а не като проблеми. Като всеки път, когато се чувствате зле и искате някакси да решите някакъв проблем, поставете проблема и почнете да търсите решение. Но не повтаряйте тук само да цикли този проблем. Някакви решения, дори да са грешните, те ще ви доведат после до правилно. Въпросът е да имате решение. Така че според мен е изключително важно да се опитате да се поставите на мястото на другия. Това нещо се случва постоянно в нашия екип. Не знам как. Често ви казвам, не знам как, но подозирам, че защото всички имаме желание и позитивна нагласа, това нещо да се случва. Учим се една от друга нон-стоп. И това е нещо, което ни дава голямото богатство на тима като такъв. И другото, което е, не сме само ние. Значи вие не виждате нас трите тук, но не сме само ние. И това ни дава възможност да сме толкова успешни, защото имаме страшно много готини хора, не визираме хората, които не са ни поканили тук, с които в един или друг момент сме работили заедно. И те са нашите хора по места, нашите симпатизанти, те са хората, които винаги ще ни подкрепят, както ние ги подкрепяме тях. Имайте предвид, че екипа не е само това, което виждате. Екипа е много повече и всичко зависи от вас. Дали ще се затворите в тази кутия, ще кажете, съжалявам, аз имам конкуренти, ще си работя само тук в тази кутишка. Не, излезте, поговорете с конкурента. С него може би можете да направите нещо заедно. Може да е задник, тогава просто му кажете, няма се занимавам с вас, но ако не опитате, може да пропуснете най-добрия си приятел. От 8 години работя в туризма. Последните 4 години аз имам повече приятели от работата ми, отколкото съм срещнала във времето извън моята работа. И това е всъщност най-голямото богатство. Не искам да спирам, защото това ме прави да се карам и да се чувствам всъщност много добре с цялата тази ситуация. И едно последно нещо, само да видя кое беше. Нещо друго, което е изключително важно, ако още не ви се случило, ще ви се случи. Гаранция, това е буквално, сега не знам на английски как беше термина, може малко ми помогнете, в един момент мозъка просто ви изгаря. Бърнаут. Така, спираме, приключваме както тук е. Много се казва, че и сега ли спря? Да, всъщност всичко се случва в точния момент. Мозъка ви спира. Това е положението. И ако вие не се постараете за този мозък, нещата няма да се случат добре. Повярвайте, има вариант, в който да стигнете до този момент или вариант, в който да го предотвратите. Нали? Сега превенцията навсякъде е много модерна и тук говорим за нея. Тоест, ако вие не намирате време за
себе си, съвсем егоистично го казвам, но в най-хубавия смисъл на думата егоизъм. Ако не намирате време за себе си, нещата няма да ви се получават. И като говоря за себе си, говоря насаме със себе си. Ако когато останете насаме с себе си, вие имате проблем, нещо не искате да дигнете телефона, да слушате музика, да излезете с приятели, значи има някакъв проблем. Вече нещо е почнало да работи и вие не може да останете насаме с себе си. Намерете начин да оставате насаме с себе си. Дали ще е на пейката на любовта, защото вие всъщност тук в района имате много хубави места за това. В София е малко по-трудно, ние затова трябва да бягаме по-далече, но трябва да намирате време. Дали ще танцувате, дали ще рисувате, дали ще снимате, каквото искате, намерете време за себе си. Време, в което може да прегледате какво се случва в главата ви, какво се случва последните седмици, месеци, къде сте вие, как сте. По някой път съвсем интуитивно си идва решението. И го казвам така... Опитвам се всъщност да бъде с много голямо вдъхновение, защото за мен това беше много труден момент и затова го споделям тук. Беше труден момент да се откъсна от работата си и да намеря време за себе си. Само че ако не бях намерила време за себе си, тази работа щеше да ме покълне. Както една връзка може да ви покълне, както гнева ви в дадена ситуация може да ви покълне. Трябва да намерите себе си, за да може това себе си да ви измъкне в всяка една по-тежка ситуация. За да се обади и да каже, аз съм тук. Всичко е наред, че се погрижа за теб. Само, че вие трябва да му дадете шанс. Иначе го убивате. Това е. Саша. Има бъдеще. Има бъдеще. Кой ми иска да? Саша, я ми тук. Да, и сега, след като ви дадохме 300 супер полезни съвета, ще ви покажем презентацията, която пуснахме на представянето на втория си пътеводител 50 места, които да посетите в България през 2016 година. 2 думи за пътеводителя. В продължение на 1 година ние... Тук не сме. Не, няма да пак. Ние не се виждаме. Значи, ето да се учете екипа си. В продължение на 1 година ние пътувахме, търсихме интересни места в България, които не са мега вече комерциални и популярни, търсихме истории, срещахме се с хора и понеже за 1 година 50 места е доста за 3 души само, които пък и пътуват заедно всичкото отгоре, нали, не може да се разделим. Затова пък за някои от местата ни помогнаха точно тези хора, за които спомена Ива, наши приятели от Русе, от Смолян, от Северозападна България. Те отидоха, това са хора, с които работим страшно много време, отидоха и свършиха всъщност работата по начин, по който ние бихме я свършили. И тази презентация показахме на представянето на книгата, което беше в София през на 29 октомври. Как лети времето? Имаше повече от 800 души на представянето на книгата, което, повярвайте ми, за книжно събитие е гади събитието. И сега вие все още отново на едно такова представяне. Презентацията е кратка и тъпла. Може да изпушите по една цигара сега, ще е много интересно. Малко така. Всъщност с тази презентация искаме да ви покажем какво точно ние правим и защо толкова много се кефим това, което правим. Съм сигурна, че ще го разберете от настроението на снимките. Фотографиите авторски ли са? Фотографиите са авторски, понеже тази презентация не е изцяло за книгата, е по-скоро книгата зад кадър. Някакви с телефони, вие ще видите невероятно качество. Тази специално е правена с фотоапарат и като говорихме за хобита, искам да ви кажа, че преди 1 година аз реших, че много ме кефи да снимам и си купих първия професионален апарат. Тази снимка е правена 6 месеца, след като аз реших, че искам да снимам. И използвах точно тези безплатни ресурси, за които ви казах, всичките безплатни онлайн сайтове, които ти обясняват как да снимаш, кое как да нагласиш, за да направиш така яките снимки. Всъщност през тази 1 година, за да направим пътеводителя, ние решихме, че трябва това, за което ви казах, че трябва да предизвикваме хората. Не да им кажем отидете си къде си, да ги предизвикаме с нещо. И решихме, че тази година ще ги предизвикваме да бъдат по-активни, не само да разглеждат и да снимат, да правят снимки за спомен, ами да научават нещо от тези места. Тоест имаме дестинации, които, например, това е обредето на река Камчия, където беше втория път, всъщност, в който плавахме с каяци. Аз мислех, че ще ударя. Тоест аз бях убедена, че ще ударя, понеже не мога да плувам, като се оказа, че не се умира толкова лесно каяк.
Също така предизвикваме хората да тестват нови начини да развиват тялото си, като например да карат планински байкове. Това е мисля, че това беше маршрута през Лозана към Шипка. Имаме също така и шосейни маршрути за колело. Също така има места, на които може да се научите да снимате по-добре. Освен това, предизвикваме хората да открият места, които поначало се смятат за безинтересни. Това е един доста отдавна изоставен манастир в северо-западна България. В самото описание на мястото, така ние доста с големи букви сме отбелязали, че през лято там покриват рани и всякакви такива възпиращи обстоятелства. Обаче, всъщност, когато имате тази огромна аудитория, която имаме ние, и когато накарате 50 000 души да отидат на този манастир, общината, която се грижи, т.е. общината, която не се грижи за този манастир, ще каже какво става тук, нещо много хора взеха да идват. И всъщност това е един от методите, по който можете да променяте, без да променяте директно. Защото директните разговори с общините, така сме установили, че не водят до нищо. Добре, да опитах се да променяте така. Много малко. Да, има и общини, които са окей. Освен това, искаме да предизвикаме хората малко да използват и въображението си. В центъра на София, оказва се, че почти никой софиянец не знае, че в самия център на София, на една пресечка от Витушка, има музей, който съдържа най-голямата колекция от кукли, музей на куклите. И там не само можеш да разгледаш над 1000 кукли, като най-малките са 6 мм, не знам да си представяте кукличка 6 мм, тя се слупа се гледа. Но освен това, след като сте разгледали тези кукли и сте се върнали по някакъв начин в детството си, вие можете и сами да си направите кукла, т.е. нещо да ви провокира. Другото, има няколко места в България, където има класна стая в гората. Това е най-якият начин за образование. Тая класна стая се намира в Странджа. На дъската не пише ПКБГ, това е колаж. Освен това, много е важно да търсим местата, където има истинска храна и където традициите по някакъв начин се съхраняват, без обаче да бъдат превърнати в туристическа атракция. Това е домашен хляб с квас, който е изпечен в манастирската пещ. Добре, не. На Жабненския манастир. Той ни е сервиран заедно с сладкото от сливи от градините на манастира, което монасите произвеждат всяка година. Те правят и мляко и всякакви такива неща. И ти, когато отидеш в манастира, ти не си въобще те посрещат. Цено отиваш при дядо си, те те посрещат с този печен в пеща хляб и с това сладко. И за историите, които разказват, пък няма да говорим, ще трябва да си ги чуете вие. Освен това, в България през последните година-две има страхотни нови интерактивни музеи, които изцяло промениха представата за музеите. Тази снимка от интерактивния музей Абритус край Разград, има интерактивен музей на индустрията в Габрово, него може да знаете, интерактивен музей на водата в Ловеч. Там има такива неща, които могат да задържат, значи ние тук добре, че бързахме, те само 3 часа оставяме в този музей. Има шкафчета, вратички, отваряш, стъпваш, нещо светва на тебе, нещо се раздвижва, тръгва, говори, ти си попадаш в тотално различен свят. И това всъщност модерният начин да се правят музеи, който е по света вече го има почти навсякъде. Тук навлиза малко по малко, това са първите опити, те далеч не са перфектни, но са опитите, които ще провокират пък други музеи или тези самите музеи в конкуренция помежду си да стават все по-добри. Има места, които като това място познава ли някой от вас? Обаче съм тук къде? Ти пък, кой ти е дал? Ти си вътрешен в този подал. Тук не съм вътрешен. Това е Ковачевското кале край Попово, което е, както го погледнете, някакви мощчета. Да, ама зад тези мощчета имат толкова яки истории. Имаш едни стени, в които имало едни тайни врати, пък те са ги обръщали, като са ги обсаждали. Имаш обсадни коли, на които можеш и днес да се качиш и да си представиш, че обсаждаш самата крепост. Тоест, искаме да накараме хората много повече да вникват отвъд очевидното. Може също така, едно от най-подходящите неща е да пътуваш по стъпките на свои любими герои, идоли, писатели, поети, музиканти, всеки си има своите идоли. Това е родната къща на Леко Константинов и ние тук си пихме кафето с Верка към дома, какво си що. Освен това има места, които са толкова не недостъпни, но ние на този вид туризъм му казваме хръсталясване, защото там няма пътеки. Това са скалните ниши край село Ночево, тракийски скални ниши. Все още учените нямат все още отговор защо са се правили тези ниши. Въпросът е, че ти почти няколко часа, да кажем, всъщност вървиш през тръни, кабинации, поприви и всякакви други неща, пътуваш нон-стоп, целия си речник така богат използваш.
Обаче, за да стигнеш до места с ей такава гледка и си заслужава да се чувстваш като истински откривател. Като почне да... Ние така работим понякога, много сме досадни. Не, всъщност много е неудобно, тук само да съм застанала, много е неудобно да се работи. Да, в хамак неудобно да се работи, но това пък е едно място, което едни наши приятели всъщност доказват, че офиса може да е нещо много повече от 4 стени. Те правят офис в гората и може да работиш на такива яки места, ако работата ти позволява. Имаш перфектен интернет и ако работата ти е свързана с интернет или си фрилансър, или си дизайнер, или каквото и да е друго, което не те завръзва тук, можеш да откриеш своя офис в гората и това страшно много ти събужда креативността всъщност. Има някои нови забележителности, които как да кажа, има градове, които сами си създават забележителности. Знаете ли най-голямата бейка в Димитровград? Да. Нямам снимка тук сега, но това е един град, в който вие знаете каква му история. Той е построен по време на социализма от бригадирското движение. Той няма история, няма нищо този град, което да те привлече. Когато този град няма такова нещо, той може сам да си създаде. Чао да е компанията главна. Разбира се, да, Пайнер е доста силен магнит, но нас не ни привлече. Да. Това пък е паметника на завистта в Хасково, който пък може да той пък провокира страшно интересни мисли с самата си история, с това защо трябва да има един такъв паметник. Това е национален ден на национален празник. Да, това е доста български празник, действително. Този динозавър, като го доближиш, започва да реве като в Jurassic Park. Забавно има първи път не е. Това се намира в Пазарджик. Къщата на бабата на червената шапчица. Това пък е едно толкова готино и приказно място с един много вдъхновяващ човек, който ние винаги казваме, че най-хубавите места ги правят лекочалнати хора. Той ние сме лекочалнати, както виждате. Чувате и осъзнавате все повече така. Да, това е страхотно място, намира се край Правец, село Сиковица. Другото, което искаме да предизвикаме хората е да видят познати места по нов начин. Много хора са били на Шуменската крепост, тя не се е променила особено много през последните години, с изключение на някои нови разкопки, ама е много по-различно да я видиш отгоре. И това всъщност е моята кола. Тя така е снимана на тъмно, това изглежда добре, но иначе е отчупена от всички страни, без изключение. Имаше една празна, така, доста запазена част, но моят приятел е тресна миналата седмица. Вече няма. Да, всъщност искам да кажа, че това е много здрава и вярна кола, казва се Куршума, защото в началото като карах с 50 км по магистралата ми казах, че съм бърза и невидима като куршум. Да, но въпросът е, че за да изминем всъщност тези хиляди километри през последните години да напишем нашия пътеводител, ние пътувахме до голяма степен с тази кола. Понякога по такива пътища тази пропаст е 50 см дълбока, куршума мина през нея. Ама ако караш през такива пътища, някакъв път ти е да зарееш всичко и си вземеш колелото. И както ви казах тебе за Шуменската крепост, това е малко встрани от нея и летяхме, за да си създадем пътеводителя. И пробвахме да летим из палатка, ама не става. Значи, да, не знам, ще ви изненадам, шокирам, но не става. Тя само се издува и до там. И после си чупите рейките. Това е доста скъпо занимание. Така, да си знаете. Това може би също това е най-ценният съвет. Също така плавахме с каяци, изводни колела, тук малко падна нивото на реката. Не знам дали се вижда, защото е подобно. Да, може би това са удобството на море това. Да, освен това ходихме страшно много из планини. В няколко планините бяха такива, не знам дали спомните миналата зима, но всичките пътеки бяха такива, тук една джунгла трябваше да преминем. Тук не знам дали се личим, а ние си държим топчета да се сива. Не си мислете, че ние така ходим, просто това, което искаме да ви кажем е, че тук ние отивахме на една бизнес среща и встрани от пътя видяхме едно страхотно място, казахме, трябва да спрем, ама ние сме така облечени. Какво да правиш с бубър? Ще викам, дай се заснем, защото никой няма ни повярва, че из това камана, че тук и купри имаше и тук, между другото. И ние сме ходили бос, защото топчета не може. И си заслужава да пътуваш заради такива гледки. Това пак и при тези тракийски ниши, които те ви показах. И сега случиха ни са някои неща също така, като снимахме пътеводителя. На моята кола минимум около 17 пъти се повреди. А като нямаш кола, пътуваш в автобус, когато някога обстановката не е много ароматна. Тоест тя винаги е много ароматна в обстановката, но тук практически съвет как да се справи.
И като пътуваш, освен това понякога има стопачи. И е хубаво да ги качиш, защото пък може да кажа, че продължаваш да пътуваш. Сега това джудже този първи път видя море. Не е ли, кажете, вие не... И разбрахте някои много важни неща, също така през последната година, като например, много хубави са ризаните пепа. Освен това си купихме охраби. И си изметохме редовно тротуарите пред обитаваните в нас сгради, защото така не претоварваме. Така наложи се също така да хванем големия меч. Това понякога само се налага. Нещо като да яхаш метлата. Като да яхаш метлата, ама да хванеш големия меч. Това никак не е лесно обаче. Да. Това е от процеса. Но както ще видите, си заслужава. Също така, нещо отново в музея в Абридос, това е много... 30 часа, сещате ли се 30 часа фон? Това е, 30 часа по-проект. Тук няма да коментирам дори. Преминахме на както казах, това беше един много предизвикателен пътувител, точно не е лесно сега. Пътека към живота. Да. И така това от нас видях. Ние погледнахме в бъдещето. Сега искам само да обърнете внимание, бъдещето понякога може да е такова, понякога малко зависи от погледа. Сега по време на тук нещо много важно да кажем, че нашите сливи моменти като туристи всъщност са когато се натъкнем на нещо, докато търсим нещо друго. И това пак е свързано с това любопитство, дето ви казваме, защото като видите, както ние с топчетата, като видите нещо интересно, стига сте бързали, за къде толкова бързате, това е живота никой не знае колко ще продължи. Не бързате, и като видите нещо интересно, се отбийте, защото на отбивките са най-интересните места и най-неочакваните най-интересни. Не ползвай тази дума. Забито. Значи тук на презентацията на представянето, също тук говорих, тук давахме думата на Ива. Тя не знаеше за този слайд, нали? Може да се представите как ми изгледа и така. Да. И това е този големия екип, за който пък Ива говореше, който са всичките тези ужасно много хора, благодарение на ужасни хора. Някои са ужасни, но добре работят с тях. Да. Това всъщност екипа на тази книга не сме само ние три. Само още един слайд и ще започнем. Кой е втория на най-горния ред вляво? Значи, това е тема за отделна презентация, да. Това е истинският типун, той е нашият пътуващ талисман. Нали за този ме питаш? Точно, да. Да. Той е Много добре работи. Той много добре работи, да. Всъщност той е изрязан от хартия, набучен на клечка и пътува и се снима на разни и е места. двумерен. Двоизмерен, да, като стане настрани и изчезва. Интересен ми, знаете, че е интересен. И можете да се сприятелите с него от Фейсбук, да. За това такива връзка с това, че винаги трябва да се забавляват, защото работа е работа, ама най-добре се получава, като се забавляваш. Ако не си го направиш сам, няма да е истинския типун да ти го направи, да. Буквално, защото седиш, режеш, лепиш, оцветяваш. Да. И така, това сме ние, това са нашите контакти, infopayka.bg, infomaimunka.com. Искаме да ви кажем, че ако някой от вас има интерес специално за писане, и за други интереси. И за други интереси, свързани с туризмата. Ако имате въпроси, ако нещо се чудите, ако каквото си мислите, че бихме могли да ви бъдем полезни, защото идеята не е само да ви говорим някакви глупости да се тръгнем. Ако смятате, че някога за нещо бихме могли да ви съдействаме с съвет, ако щете, с не знам аз, начините са всякакви. Ако искате да се пробвате да пишете, ако искате да дойдете на стаж при нас в някакъв бъдещ момент, може да ни пишете, ние ще оставим контактите в Чуете дали изберете право, журналистика, туризъм, дали ви се работи в агенция, дали ви се пише текстове,